Пред мен в тази кутийка стои, ако не най-известният, то е един от най-известните сандвичи в света, а това е именно Биг Мака от Макдоналдс, като в днешното и в следващото видео ще се опитам да го репликирам вкъщи, като ще направя всичко от питките до специалния Биг Мак сос, но честно да ви кажа, сравнявайки го с този сандвич, който виждате тук пред мен, мисля, че мога да се справя много по-добре, можете също така и вие да се правите много по-добре, ако гледате тези видеа, тъй като ще ви покажа всички тайни да си направите най-страхотния Биг Мак вкъщи. Така че нека да започваме. Както вече съм казвал, най-важната съставка на всеки сандвич е хлябът, така че днес ще ви покажа как да си приготвите най-меките и вкусни питки за бургери. За целта започвам, като в съд си разбърквам 150 мл вода и 120 мл прясно мляко, след което ги загрявам заедно в микровълновата за 20-30 секунди, колкото да станат много леко топли. След като ги изкарам от микроволновата, при тях начупвам едно купче жива мая, но ако желаете може да използвате едно пликче суха мая, няма значение, като е важно да не прегреете млякото и водата, тъй като може да убиете маята. Накрая добавям и една супена лъжица захар, тъй като за този тип хляб е характерно на лека сладост и разбърквам всичко заедно, докато се разтвори маята. След което оставям сместа на страна, за да шупне, докато приготвям останалите неща. Освен маята, ще си приготвя и един кос, който пада само за хляб, който искам да стане изключително пухкав. Той идва от азиатската кухня, където са просто влюбени в мекичките хлябове и се нарича тензунг. Приготвям моя тензунг, като в касерола сипвам една супена лъжица брашно, 30 мл вода и 60 мл прясно мляко, след което ги разбърквам заедно и премествам на силен котлон. Щом сложа сместа на котлона, я бъркам за 5-6 минути или до получаването на гъста желирана паста. Тази магическа съставка спомага на тестото да задържа по-голяма част от водата си и така питките не изсъхват по време на печене, което ги прави супер мекички, а след това ги прави много по-резистентни към изпръхване и стоят меки с дни. Много е важно да бъркате сместа, особено след като започне да се сгъстява, за да не стане набучки и за да не загори на дъното на съда. След като изглежда по този начин, може да оберете от касеролата с помощта на силиконова шпатула и да я преместите в друг съд, където да изтине по-бързо, тъй като не е хубаво да я добавяме вряла при останалите продукти. Сега вече мога да забъркам тестото за питките, като в 525 грама брашно слагам 10 грама сол и ги разбърквам леко. След което прибавям маята, която беше изключително активна, чак беше започнала да излиза от съда. Добавям и тензунга, който вече е изтинал, към 40 мл олио и едно цяло яйце, последвано от един жълтък. Тъй като не искам да добавям още водни съставки към тестото, защото така или иначе е с доста висока хидратация, а ще трябва да го меси и на ръка, а белтъците съдържат доста вода, докато жълтъците са най-вече мазнина. След като добавя всички съставки в купата, започвам да го бъркам здраво с помощта на дървена лъжица, докато не получа рехаво, но все пак добре разбъркано тесто. Трябва да го бъркате поне докато не виждате големи, сухи или мокри места. След което обръщам тестото на плота, като преди това го наръсвам добре с брашно, тъй като това тесто си е сравнително трудно за месене на ръка, тъй като е с доста висока хидратация, което означава, че ще е доста лепкаво, но аз съм преправил леко рецепта, така че да мога да си правя тези страхотни пичици и без да имам специален миксер. Започвам да меся тестото с помощта на шпатула, която използвам за да обирам и връщам тестото на едно място, като вървя след ръката с която меся, по този начин не оставям следи от тестото по плота, където да продължи да залепва. Меся го по този начин за 3-4 минути, след което добавям към 50 грама или една шепа брашно и продължавам. По този начин намалявам хидратацията на тестото, но го правя в по-късен стадий, така че пак се възползвам от някои от плюсовете на мокрото тесто. Отново меся така за 3-4 минути, след което добавям и още една последна шепа брашно и го меся така, докато не стане еластично и започне почти само да се отлепи от плота. Знам, че тестените неща са най-трудоемките и сложни за правене от тези рецепти, но са и далеч най-възнаграждаващите. Тези питки са просто светлинни години, по-вкусни, пухкави и мекички от тези на който и да е ресторант за бързо хранене или супермаркет и единственият начин да ги пробвате е да си ги приготвите. След като тестото е добре умесено, е време да му дам една заслужена почивка, като преди това се го намазвам с малко олио, обръщам го и събирам всичките му краища в центъра, след което отново го обръщам и оформям в тясна топка, като го въргалям с лек натиск върху плота. Накрая остава само да го преместя в купа и да го покрия с кърпа, след което го оставям на топло място да стаса за час-час и половина или докато удвои обема си. Затова тесто е много важно да сте търпеливи с втасването, защото има доста добавени продукти, които го обогатяват, но правят процеса на втасване една идея по-бавен и труден.
Искаш да ме подкрепиш? Харесай видеото, абонирай се за канала, ако още не си, и споделяй видеята с твоите приятели. Благодаря! След като тестото ми изглеждаше по този начин и вече се бореше с кръпата, съм готов да продължа с правенето на питките. За целта първо трябва да му избия въздуха, като тук отново е момента да изкарате малко излишна агресия, след което го обръщам на чист плод и си вземам кантарчето, тъй като искам да разделя тестото на 8 равни части, всяка приблизително към 125 грама, може да направите това и на око, но ще ви е една идея по-трудно. След като разделя тестото, оформям всяко парче, като отново събирам всичките му краища в центъра, обръщам го и го валям с шепите си, като по този начин плота върши цялата работа. Щом си оформя 8-те питки, си вземам няколко тави, на дъното на които съм поставил хартия за печене, и във всяка една от тях слагам по няколко от питките, като внимавам да им оставя предостатъчно място, защото сега отново ще отвоят обема си, а по време на печене ще го отруят, така че трябва да има доста място между всяка питка. Завивам тавите отново с кърпи и оставам питките да втасат за още половин час, като през това време пускам печката да се загрее на 180 градуса, като поставям съд на дъното на печката да се загрява заедно с нея. А ето ги и готовите запечени питки за бургер, които просто изглеждат уникално. Сега остава само да ги намажа с смес от едно разбито яйце и малко прясно мляко, което ще им придаде характерния жълтеникав цвят и също така ще ни даде възможност да ги поръсим с сусамче, тъй като питките на Биг Макът имат сусам. Слагам питките да се пекат на 180 градуса за 15-20 минути, като когато ги слагам изсипвам половин чашка вода в съдът, който оставих да се загрява на дъното. По този начин създавам пара и така питките по-трудно се пукат или късат по време на печене. Няма нищо по-хубаво от ароматът на прясно изпечен хляб, ароматът на тези питки беше просто фантастичен. Правил съм ги няколко пъти, но днес като за видеото се получиха просто перфектни, така че да го наречем късмета на начинаещия. Виждате просто колко са пухкави и златисти и сега ще разрежа една, за да ви покажа как ще се получили и отвътре. Съвсем скоро, още тази неделя, с помощта на тези страхотни питчици, ще ви покажа как да си приготвите един истински Биг Мак от нулата, за който Макдоналдс ще могат само да ни завиждат. Така че не забравяйте да се абонирате, за да не изпуснете следващия епизод на От нулата. И ето го резултата от нашите усилия, тези перфектни питки за бургери, които направихме от нулата. Само остава следващия епизод да направим останалите неща, така че си добим един истински хубав Биг Мак вкъщи. Никога не съм предполагал, че стана толкова добре специално за видеото, просто може да видите колко са мекички, ще смачкам малко едната, за да видите. Виждате отвътре колко хубава структура има, че да се изправят сами, даже след като ги смачкате. Това ги прави перфектни за всяка вид бургери, тъй като макар и да са наистина по-високи от тези, които бихте намерили в магазина, след като ги хванете и си хапнете от тях, те се смачкват и след това се издуват пак, оставяйки изключително мекички и приятни за хапване и придавайки една по-интересна визия на вашите бургери, а не само сплесканите гадни питки от магазина или от веригите за бързо хранене. Очаквайте следващия епизод съвсем скоро, за да довършим нашия Биг Мак. Няма да ви развалям епизода, но просто е едно от най-абсурдните работи, които съм правил, така че очаквайте с интерес и ще се видим съвсем скоро.